За февруари месец 2026 година моят доход е 12 000 евро. Аз се казвам Десислава, на 28 години съм и се занимавам с социални мрежи само. TikTok, YouTube, Instagram и всичко, което правя покрай тях. Това е моят малък бизнес. Държа да отбележа, че тези 12 000 евро за миналия месец, за един месец, не са спечелени от продажбата на курсове и наръчници. Не, че има нещо лошо в това, стига да са направени в помощ на потребителя, а не да е един фиктивен курс, който струва 3000 евро и накрая нищо не може да направиш с информацията вътре. Аз съм правила обучения в миналото, в които съм предавала това, което знам, за да стигна до доходи 12 000 евро от социалните мрежи. Видимо, явно имам някакъв опит, информация и добра структура на разсъжденията и на работата. Като аз съм ги продавала за 200-300 евро, ще продължа да правя обучения малко по-нататък. В момента се подготвям, не мога всичко да направя наведнъж. Винаги съм ги правила с идеята наистина да предам ценна информация. Няма нищо лошо в това, пак ви казвам, но много държах примера, който давам, да е от месец, в който нямам никакви такива продажби, защото винаги ще има хора, които за съжаление не са достатъчно образовани по темата и те винаги ще намерят подвола теле и ще кажат: да, тя е спечелила тези пари, защото е измамила хората. Не само, че не мамя хората, целият модел на бизнеса, който аз правя, това е малък бизнес, малък, но все пак е бизнес, целият модел е такъв, че аз наистина се старая всички по трасето да са доволни. И аз, и моите зрители, които да научават нещо, да им се казват неща, които са think out of the box спрямо България, мисли извън кутията спрямо България, и също да са доволни рекламодателите, с които работя. Знаете, че всички рекламодатели, с които работя, са наистина страхотни и всички ползваме техните продукти, сме доволни. Аз не работя с Тему, не работя с Trendyol, въпреки че съм имала предложения от тези места. От Тему съм имала, Trendyol супер лесно мога да работя с тях, стига да поискам. Не работя с хазартни всякакви реклами не правя. Изобщо дори не работя с продукти за коса, които вие всички ползвате и сте им големи фенове, но просто аз не ги харесвам и не работя. Слава Богу, аз наистина мога да си позволя така съм си настроила модела на работа, че да мога да ви казвам само неща, в които вярвам, като по този начин аз пия спокойно и точно на такъв модел на бизнес искам да уча и да информирам, да вдъхновявам най-вече. То да уча какво да уча, аз предавам своя опит. Вие може да формирате вашите знания не само от едно място, от много места. Мисълта ми искам да предавам информация, която е точно за такъв модел на работа, защото в България има прекалено големи стигми, че пари могат да се вадят само от схемички, че е много важно да познаваш точно определени хора, които могат да те набутат някъде. Не излизам с такива мъже, не искам такива приятели. Когато аз се запозная с някого, не го питам колко пари печелиш, а го питам с какво се занимаваш. Тъй като мен не просто ме интересува ти да си успешен, а ме интересува по какъв начин си успешен. Моето лично мнение е, че всички схеми са от ден до пладне. Днеска върви, утре, след 2-3 години, след 5, виждаме ги половината застреляни, другите по затворите, третите днеска има пари, утре няма пари и това изобщо не ме изненадва. Но моите родители са ми наливали в главата и съм имала такъв пример в къщи, че бизнес може да се прави, пари могат да се печелят по абсолютно легален, нормален начин, дори в плюс на хората. Ако ти продаваш хляб, ти можеш да печелиш адски много пари, ако си най-големия производител на хляб в България, например, или някъде другаде, още по-добре, но ти реално не печелиш пари от страданието на хората, казина или наркотици, ти печелиш пари от това, че даваш хляб. Което е страхотно. Ти печелиш много пари и в същото време хората са доволни, защото ядат хляб. Това е моделът на бизнес, който аз харесвам и към който се стремя. Ежедневно, когато съм си в България, се срещам с хора, които ми обясняват колко добри бизнесмени са те, как познават правилните хора, тук нещо ще намерим, ще уредим. Влизам и през едното ухо, излизам и през другото. Защото това не съм аз, не е моята същност и не искам да го правя. Ако вие искате да го правите, давайте, но тогава няма защо да слушате моите видеа. Може да слушате разговори на такива хора и те да ви дават такъв за бизнес, не аз.
Няколко неща ще кажа. На първо място, 12 000 евро за един месец е много малка сума. В моите очи аз винаги съм се сравнявала реалистично. Много е лесно аз да отида в един малък град в България, да печеля тези 12 000 евро и да се чувствам като буквално шефа на водопада. Обаче, като погледнем статистиката цялостно в света, това е капка в океана. Не е зле, окей е, fair enough, нали, сама съм ги спечелила, доволна съм от себе си, носят ми някакво самочувствие тези резултати, но всяка жаба да си знае гьола и аз си знам, че моето място все още е някъде на старта. Винаги съм се сравнявала с, ако ще е за ум, с най-разумните хора, ако ще е за грамотност, с най-грамотните, за красота с най-красивите. Виждам, че в България всеки се мисли за богоизбран, не ми харесва менталитета цялостно тук. Много често ме питате за какво не съм в България и какво не ми харесва тук. Мисленето. Аз смятам, че в България тотално липсва критично мислене. За мен тези пари са просто един окей старт. От тук насетне може вече наистина да разгърна част от потенциала си поне или дай Боже някой да им пълня потенциал, но това е просто един окей старт. Само че този окей старт на мен ми отне 3 години. Аз преди 3 години започнах да се занимавам вече наистина сериозно, изцяло като фултайм джоб с социални мрежи. Преди 9 съм стартирала YouTube просто като хоби и през цялото време, докато съм се занимавала с други неща, аз съм израснала в семейство, което е на бизнесмени и съм закърмена с бизнес, та докато съм се занимавала с техния бизнес, докато съм учила право и съм работила 2-3 години да помагам в някакви кантори, родителите ми не са юристи, това си е странично покрай образованието, което учих. Аз си правих YouTube, но това беше изцяло, защото аз бях много вдъхновена. Аз съм огромен потребител по принцип на YouTube, не само човек, който е създател и качва. И имах вътрешно потребност да го правя. Вече 3 години назад, което е 6 след като съм започнала да го правя като хобита, 6 години по-нататък, аз един ден се събудих с прекрасната идея, че може би не е зле да го правя като работа, като малък бизнес и нека да видим докъде ще стигна. 3 години ме предвижиха от 1500 лева месечно като хоби от социални мрежи, 700 евро до 12 000 евро. Това са 3 години, в които аз съм била постоянна, в които аз съм се стараела и съм правила всичко възможно да дигам непрекъснато нивото. 3 години не са малко. Доста хора правят 3 видеа и се отказват. Аз съм ги правила нещата 3 години, но за това ще говорим в друго видео. Просто използвам тук момента да обясня, че нищо не става за 2 дни, колкото и да ви се иска. Много хора сега ще бъдат вдъхновени от историята, че можеш да печелиш по честен начин 12 000 евро, но никой няма да бъде вдъхновен, или поне много по-малко хора, от нещата, по които трябва да минат и които трябва да изработят, защото все пак работата стои. Това, което ще кажа е, че според мен в България не се печелят пари на първо място, защото липсва всякакво критично мислене и ще го кажа по най-упростен начин, който иска може да ми се сърди. Хората в България са много глупави. Глупави, нискообразовани, като тук тук имам предвид дори хора, които имат дипломи за висше образование и то доста сериозно. Включвам фармацевти, включвам юристи, включвам педагози. Чувала съм всякакви глупости, излизащи от устите на хора с завидно образование и трудно изкарани дипломи. И за пореден път се убеждавам, че образованието е много важно, но не под формата, по която се движи масово. Отиваш, зубриш ни неща, забравяш ги след изпита, взимаш си дипломата и дори като те попитам 5 неща на кръст, които ми трябват в ежедневието от това, което ти си учил, за да ми помогнеш, защото аз не разбирам, ти ми казваш не знам и аз трябва да ходя да питам някой друг. Защо казвам, че в България масово хората са много глупави? Защото в България не само, че хората не са образовани, те изобщо не се усещат, че не са такива и смятат, че някой им дължи нещо, тъй като те са най-хубавите, най-умните, най-можещите, а те не са. Например, аз наистина смятам, че всеки трябва да си знае мястото, всяка жаба трябва да си знае гьола и аз знам, че моите 10, 12, 15 хиляди евро са просто един bare минимум, просто един старт, що се отнася до успехите, с които можеш да се сравняваш на световно ниво, а все пак, защо трябва да се сравнявам с най-зле, като мога да се сравнявам с най-добре.
Масово хората в България спечелили 3000 евро, вече смятат, че те са недостижими, че те контролират тук хайлайфа в България. Изобщо ценностите, морала и разбиранията и финансовата грамотност в България не са ми понятни. Според мен те липсват напоследък. Може би има 10% от хората, които наистина са съкъла си, но повечето знаете ли какво важи за тях? Много хора имат часовници, обаче малко са в час. Повечето наистина не са в час. Какво визирам? Бях преди малко в магазин, в който накупих разни неща и ми трябваше фактура. Касиерката не можеше да напише фактура, 15 минути вече, аз най-накрая се изнервих, което е напълно нормално, защото в 95% от местата в България, където отивам, когато поискам фактура, те не знаят как се пише фактура. Продавачите не знаят как се пишат фактури. Това не е нормално. И си тръгнах естествено без фактура. Касиерката ми се разкрещя за това, че тя не била виновна за моята фирма. Аз си казах, че това е нейна работа да знае как се пише фактура. Тоест, това си е нейната програма, нейния компютър, нейния магазин. Когато тя е приела тази позиция, тя трябва да може да прави нещата, които се изискват от нея. Държа се вулгарно, имаше атитюд. Когато в крайна сметка се тръгнах, казах добре, довиждане, тя мълчеше, тя ми крещеше. Тези жени имат голямо самочувствие, че примерно аз изкарвам лесно пари от социални мрежи. Това е човек, който не може да напише една фактура. Простете, но аз поне мога да пиша фактури. Поне мога да пиша фактури от 19, от 18 годишна. Много хора в България, пак казвам, имат часовници, обаче не са в час. Ти тотално не си в час, ако смяташ, че да не можеш да пишеш фактури е нормално. Друга касиерка в кварталния супермаркет, онзи ден отивам, сметката ми беше 4,5 евро, 4,50. Аз си давам 5 евро на по една монета, 5 монети по 1 евро. Тя ми връща 50 цента ресто. 5 минус 4,50, 50 цента ресто. После се заглежда в едната монетка и каза, това е левче, а не е евро. Аз казах, да, извинявайте, без да искам. И извадих друга монета от 2 евро обаче и я размених срещу левчето. Тя седеше 10 минути, аз трябваше да я обяснявам защо трябва да ми върне още 1 евро, за да е всичко legit и да е равно. И аз се замислих, в България хората не могат да вадят фактури и ми крещят за това нещо, въпреки че те са продавачи. В България хората не могат да смятат до 5, до 6. И всъщност, да, повечето хора в България са квалифицирани на ниво касиери и продавачи, обаче проблема е, че те явно и за това не са достатъчно добре квалифицирани. После обаче тези хора отиват и казват, 1000 евро или 800 евро заплата ми е малко. Ти не можеш да правиш нищо. Литерали ти дори не можеш да смяташ и ти искаш да печелиш 12 000, 10 000, 8 000. На какво отгоре? В България, пак ви казвам, дори хората не знаят колко много неща не знаят. Аз поне съм наясно, че още има да уча. Повечето дори не знаят какво не знаят и това е много голям проблем. Както казах, липсва всякакво критично мислене, въобще хората не смятат, че трябва да се образоват допълнително. Нещо друго, което ми направи впечатление, преди 1 месец някой ме питаше в какво е хубаво да се инвестира, за да можеш да печелиш пари. Аз казах на първо място в образование, да си специалист за нещо. По принцип аз нямам диплома за социални мрежи, но се справям по-добре отколкото много други хора, които имат повече последователи. Всеки, който е образован по темата за социалните мрежи, има информация достатъчно добре ги разбира. Знае много добре, че броя на последователите не е еквивалент на печалбите. Ако някой си мисли, че колкото повече последователи, толкова повече пари, просто кажи ми, че не разбираш нищо от социални мрежи без да ми го казваш. Аз просто като чуя, вече ми е ясно. Не коментирам, не споря, защото няма смисъл, но аз ли ще уча някой? Аз да му обясня цялостно защо това твърдение не е вярно, трябва 2 дни да прекараме заедно, колкото съм прекарала на обученията ми, за да схване някой, защо нещо не е пряко зависимо приходите от последователите. Но хората получават някакво образование в УНСС, в Софийски, в Нов български. Аз съм учила в Нов български, не го шейдвам, защото съм от някъде другаде и аз съм оттам. Човек трябва да е наясно с нещата, дори да ги ползва, дори да сте в тези университети. И едно момиче се беше обидело, като аз казах, че добро образование не е да имаш диплома от УНСС, а да разбираш от нещо, да си специалист в нещо. Ето аз разбирам и наистина мога да генерирам приходи от социални мрежи, дори и без диплома. Това е образование. Аз съм се образовала просто по друг начин. Не съм учила нито маркетинг, нито социални мрежи, но съм учила
чрез обучения, чрез практика, залепила съм се за хора, които го знаят и така нататък. Това също е учене, просто никой не ми е издал диплома за това нещо, но де-факто идеята на образованието изначално е била да отидеш, да изслушаш урок, да го разбереш, да проумееш нещо, да вдигнеш нивото си на информираност по дадена тема, да станеш специалист по нея, да разбираш повече от средностатистическия човек по тази тема и чак тогава дипломата е просто една формалност, една опаковка, която се дава на съдържанието. Към днешна дата нещата са много обърнати и по-скоро нищо няма вътре. В опаковката има само една гола диплома. Това на мен като човек, който се занимава с бизнес, не ми върши никаква работа, тъй като аз работя за себе си и единственото, което ми остава е това какво знам. Мен никой не ме взима на работа. Аз се взимам сама за себе си на работа и аз просто трябва да имам умения. Ако нямам умения, имам диплома, аз няма да печеля пари. Това е схема, която работи, когато вие отивате на работа при някой друг и той ви взима спрямо ценза, т.е. спрямо дипломата. С момичето спорихме, защото тя каза, образованието в УНСС е на много високо ниво, дори напоследък пуснаха камери за лицево разпознаване в университета, сложиха, за да може да не се преписва на изпити. Аз дори не продължих спора, защото пак това беше едно изказване, което на мен вече ми даде достатъчно ясна представа, че с това момиче разсъжденията ни са много различни и на много различни нива. Не, че аз съм много умна, но тя съвсем е още някъде в необятното и неясното какво се случва. Защо? Това да ти сложат камери в университета не ти дава никакъв плюс. Защото ако ти си човек като мен, който е там за знанията, аз не отивам да преписвам. Аз си губя времето няколко години, време в което мога да работя, ето например социални мрежи и да печеля пари, аз си губя времето да ходя и да се образовам, за да мога в бъдеще да печеля пари с нещо, което съм научила там. Може да е историческа специалност, счетоводна специалност, каквото и да е. На мен не ми трябва да ми слагаш лицево разпознаване, за да не дойде някой да ми вземе изпита, тъй като хората като мен отиват там за знанията. И реално нивото на образование в моите очи не е вдигнато с това, че ти си сложил камера, тъй като аз така или иначе не отивам да преписвам. Единственият евентуален плюс може да бъде това, че утре ако аз кандидатствам за работа, която е с други хора, имам конкуренция, може някой, който нищо не знае, да е взел диплома и да се бори наравно уж с мен. Но това не е наравно, защото след 20-минутно интервю, аз ако си изпея това, което знам, всеки работодател ще разбере, че знам много повече, ще ме вземе, така че реално от тия камери това не е подобряване на качеството на образованието, бро. В смисъл, аз не съм в мола, че някой да ме наблюдава дали крада или преписвам. Аз съм на място, където искам да получа информация и камерите не ми помагат за тази информация. Какво може да помогне? Може да помогне да ми преподава някой, който е изключително вещ и има информация, която е каширана и не може да ми я даде всеки. Не съм сигурна в българските университети колко такива преподаватели, които имат екстра каширана, екстра интересна, специфична, рядка информация преподават. Не съм сигурна, но всеки си прави сметката, просто ви обяснявам колко е грешно мисленето според мен в България. В България няма и правилния менталитет. Цялостно аз ви казах, че тук хората смятат, че за да печелиш пари най-лесният и прекия начин е да правиш някакви схеми, което за мен това е богатство за простолюдието. Мога така да го нарека. Както и да си взимаш диплома с преписване, също е образование за простолюдието. Ако ти си човек, който има, някои казват макарони за простолюдието с майонеза, аз не ям макароните с майонеза, ям ги с сирене, но аз ям макарони, обожавам макарони и въпреки това не се мисля, че съм чак толкова проста, колкото масата от хората. Не, че се мисля и за Айнщайн, но не съм чак толкова проста, защото не искам да правя бизнес крадейки и не знам, лъжейки, както и не искам да ходя на изпити преписвайки, но това вече говори за морала и за това колко имаш тук. И повечето хора нямат много. Това е истината, но никога няма да си го признаят. Даже това видео може да е жестоко обидно за такива хора, обаче знаете ли, на този етап вече не ми пука. Просто искам да общувам с хора, които наистина искат да научат нещо, да качат нивото си, да направят нещо повече за себе си и ако искате някой да ви учи на шменти капели, просто отидете и си говорете с него, не с мен. Още нещо ще направя сега. Ще си взема телефона и ще обсъдим един коментар, който получих под последния ми видеоклип, в който говоря за цените в Бали и ще го на части разделим, ще му направим дисекция и ще коментирам
колко е сбъркано българското мислене от един такъв коментар веднага става ясно. И понеже и тук ще има обидени, когато казвам постоянно българското мислене и мисленето в България, не защото в чужбина няма идиотско мислене, също има, не защото в България има само такива хора, а защото аз съм българка, интересуваме България, днес говорим на български, т.е. ме разбират само българи и ние обсъждаме проблемите при нас. Масово хората нямат добро мислене. Ако 90% имаха добро и 10% имаха лошо, аз щях да кажа, че цялостно в България нещата са много добре. Но тъй като 90% имат закърняло мислене и 10% имат активно нормално мислене, цялостно нещата overall, винаги има изключения, но overall нещата не са добре. Ето го коментар, започваме с дисекцията. Деси, гледам те и следя отдавна. Добър човек си, но клониш към материалното. Радвам се, че някой е забелязал, че съм добър човек. Когато правя видеа, в които говорим за пари, ние трябва да говорим за пари открито. Когато правя видеа за коса, говорим за коса открито. Забелязала съм, че доста хора в България са... те дори не могат да разделят нещата. Те не могат да осъзнаят, че когато правя едно видео, аз няма как да обхвана всички теми по живота, от духовност, храна, чистота, пари в едно видео. Днес говорим за пари и ще чувате много пъти тази дума. Не защото аз имам само материална част в съзнанието си, а защото днес сме на такава тема. Утре може да сме на тема за йога, тогава няма да чуете нищо за пари. Но това не означава, че аз се интересувам само от йога. Ето тук веднага е първото глупаво изказване, клониш към материалното в видео, в което аз говоря буквално колко конкретно е бюджета за Бали. В това видео ние говорим за пари в Бали. Няма как да не коря към материалното в това видео. Мен не ме е срам, че аз имам доста материална част в моето съзнание. Пак ви казах, аз съм човек, който обича бизнеса. Може би някои хора ще си кажат, я да те видим без социални мрежи. По принцип аз показах и доказах вече, че имам качества за бизнес. Дори да не се занимавам, аз съм закърмена с бизнес. Дори да не се занимавам с социални мрежи като малък бизнес, аз ще си намеря друг бизнес, който няма да е видим за потребителите, но пак ще е бизнес. Може никой да не знае, че аз го правя от хората, които са купувачи, но аз пак ще имам бизнес. Така че аз няма да умра от глад, ако не се занимавам с социални мрежи. Правя го, защото така или иначе ми беше хоби вече и е добър бизнес, който аз харесвам. Аз обичам да вдъхновявам, обичам да споделям информация, която да разчупи мисленето. Наистина ме кефи да запаля нещо в хората, но не бъркайте, че няма да се оправя, ако се занимавам с друг бизнес. Едва ли ще се оправя с всеки възможен бизнес, с всяка сфера по света, но най-вероятно поне с още няколко ще се справя, тъй като има определен набор от качества, които ти трябват за определени бизнеси. Живота не е дрехи, ресторанти и пътуване. Само искам да кажа, че дори самия коментар е неграмотен. Първо не се пише живота, не е пълен член, а се пише животът. Не е дрехи, ресторанти и пътувания. Животът абсолютно е дрехи, ресторанти, пътувания, приятели, гаджета, океани, чистене вкъщи, зайци, болни зайци, чистене на тоалетни на зайци. Всички тези неща са част от живота. Какво значи живота не е ресторанти, дрехи и пътувания? Това, че твоя не е такъв, не означава, че моя не е такъв. Всеки каквото иска, си го прави. Аз съм доволна с моя живот. Слушайте, и да съм честна с теб, за 26 плюс годишно момиче върви да мислиш така. Тоест, че явно на мен ми отива да мисля така, с 26, аз съм на 28. Все коментираш, че имаш висок стандарт на живот. Не коментирам във всяко видео, че имам висок стандарт на живот, но във видеята, в които говорим за пари, коментирам конкретни суми. Дори аз смятам, пак ще потретя в това видео, че 12 000 евро не е много. Съжалявам, за мен това не е много. Мен, когато ме пита някой, който печели много пари, ти как си? Аз казвам, I'm just starting, I'm fine for now, обаче има още много, let's see where I go. Това казвам. Никога не казвам, I have great standards, I'm living my best life. В повечето случаи казвам, доволна съм за сега, направих нещо малко, но нека видим мога ли повече. Така че това, че имам висок стандарт на живот, не идва защото аз казвам аз съм топ of the top. Идва защото аз казвам имам 12 000 евро този месец и в очите на някой това са много пари. Но в моите очи не са. Така че това е различно разбиране за всеки. Разбирам, че сама си изкарваш парите и поздравления,
Но човек, който е уверен в себе си, няма нужда да го парадира. Лично за мен още се изграждаш като човек. Аз не парадирам с това, което печеля. Аз съм решила, че искам да говорим конкретно и да бъда полезна, и това включва определени цифри. Аз наистина се гордея със себе си, наистина заслужавам да погаля себе си и да похваля себе си, че 3 години стъкнах с плана, че се закачих за плана и издържах 3 години, да не се откажа, но аз наистина не парадирам и много хора, когато говориш за нещо, за тях е парадиране. Ще ви бъде ли интересно, ако в този канал единствено ви показвам храна, вода, басейн и слънце? Няма да ви бъде от полза. Аз печеля 12 000 евро от социални мрежи точно защото аз говоря нещата открито и право куме в очи. Аз говоря, когато съм се разделила, че съм се разделила, защото са ми изневерили с 47 годишна жена. Аз говоря, че печеля пари и че печеля тези пари, че искам повече. За това аз имам аудитория, защото тя знае, че от мен няма да слуша ахо-ихо, неща, които са за пред камера, а най-накрая ще получи някаква стойност. И не знам защо хората, които нямат критично мислене, това нещо толкова ги дразни. Бали не е Индонезия. Това, което казваш, е много пари, защо трябва да ядеш всеки ден по 3 пъти на ресторант, не се ли отекчаваш или не искаш да имаш базови умения по готвене? Става се бълкупа в този коментар. Обаче най-лошото е, че за 90% от хората, които са с липса на всякакво мислене, този коментар е абсолютно нормален и трезво написан и така нататък. Откъде да започна? Лично за мен още се изграждаш като човек. Ето, оставаш и на 28 да не се изграждам още като човек. Цял живот ще се изграждам като човек. Аз поне се опитвам да надграждам, за разлика от много други хора. Бали не е Индонезия. Абсолютно Бали не е Индонезия и аз това съм го казала в поне 10 видеа, че това, че на мен ми харесва в Бали и то в определени места за експати, не означава, че аз мога да живея навсякъде в Индонезия и че повечето хора там живеят много зле. Така че не знам защо някой ми го казва, при положение, че аз самата съм го споделяла. Това, което казваш, е много пари. Буквално това, което казах, е, че в Бали, ако искате да живеете добре, нито кой знае как, нито да се стискате, средно ви трябват поне 2500-3000 евро месечно. Това, което казваш, е много пари. Самия факт, че за някои 2500 евро са много пари, след това видео сигурно жената ще ме е блокирала и ще се отписала от канала ми. Но това не е мой проблем. Това за нея са много пари, за мен не са много пари. И ето тук вече е тригъра, че нея започва да я дразни това, защото тя чува едни суми, които за нея са много. За мен не са много. И за моите познати не са много. Съжалявам. Нали? Така живея аз, към това се стремя се към много повече и няма защо да се чувствам виновна, заради това, че някой има различни разбирания от мен. В YouTube има най-различни видеа и ако смятате, че моето мислене не е правилно, може да отворите видеа, които са как да живеем с 600 евро на месец или с 800 евро на месец и да гледате тях. Но това не е моя стил на работа, това не е моя стил на изказ, това, което уча, което се опитвам да създам като усещане в хората и към което се опитвам да ги накарам, ако имат желание да се стремят, да работят. Така че това е доста различно от... Не можеш да търсиш в магазин за гуми хранителни стоки. Когато търсиш нещо, което не намираш в моя канал, отиди и го търси на друго място. Защо трябва да ядеш всеки ден по 3 пъти на ресторант, не се ли отекчаваш? Трябва да ям всеки ден по 3 пъти на ресторант, защото за мен 100 лева на ден за ресторанти ми е сет тая, дали ще ги дам или няма да ги дам, което сега за тази жена ще бъде уау, как може на някой да не му пука днес, дали ще похарчи 100 лева или не. За моите доходи, за мен е напълно нормално да не ми пука. Няма как да не ям по ресторанти, за съжаление, защото аз работя толкова много часове на ден, че на мен дори не ми стига времето и няма как да седна и да готвя, вместо да работя. Ако аз седна да готвя, да пазарувам, да дойда, да чистя, то трябва да се откажа от част от доходите си. В момента аз съм на такова ниво, че нито съм с малко пари, нито съм с много пари. Аз съм в едно средно положение междинно, в което още се изграждам. Дай Боже в бъдеще така да завъртя схемата, че тя да работи без аз непрекъснато да вкарвам усилия, нали, да е по-скоро пасивен доход. Тогава мога да имам цялото време на света, да си готвя, да си правя каквото си искам. В момента аз трябва да избирам. Или правиш доходи, или готвиш. И аз избирам да правя доходи. Има хора, за които е по-важно да готвят, тогава доходите може да страдат за разлика от храненето. Но на тази жена въобще не идва на ума, че
за да печелиш пари, ти нямаш толкова много време. Ти явно си мисли, че аз по цял ден си клатя краката, че по цял ден си гледам теленовели, че по цял ден се чудя какво да правя, което грам не е така. Просто много сбъркано мислене, пак ви казвам. Естествено, че мога да си готвя и да имам пари, но това е на по-нататъчен етап, в който аз още повече се изградя. Мога дори да си направя така нещата, че да има кой да готви за мен, но аз в момента не мога да си позволявам да плащам осигуровки, заплати на още хора, които да работят за мен и да ми готвят, например. Просто не съм с толкова добри доходи, разбирате ли ме? Не се ли отекчаваш? Не се отекчавам, защото времето ми трябва. Изобщо за мен това да ядеш на ресторанта въобще не е никакъв плюс. За мен това е whatever. Ако имаше кой да ми готви, ето вкъщи сега мама готви, половината време си ям вкъщи, но мама не е с мен в Бали. И няма кой да ми готви. Тоест трябва да дам от своето време. Тук мама ми готви, ям си вкъщи чудесно. Но аз наистина нямам време. Няма как да стане. Или не искаш да имаш базови умения по готвене. Всъщност аз имам доста добри умения по готвене. Мога да правя супи, месо, мусака, баница, каквото се сетите, манджи. Аз мога да готвя. Не знам кой ви е излагал, че не мога да готвя. Не съм шеф-готвач, мога да готвя, нямам времето да готвя. Търсиш също мъж с пари. Извинете много, ама при положение, че аз печеля 12 000 на месец и родителите ми са добре, в смисъл сигурно са по-добре от мен, какъв мъж трябва да си намеря? С 1000 евро заплата, с 2? Айде малко по-сериозно. Естествено, че си търся мъж, който да е финансово стабилен. И това е нормално за човек, който разсъждава нормално. Да, търся си мъж, който има критично мислене, той ако има критично мислене, ще има и пари. Онзи ден си говорихме с една приятелка и тя казва, вика, ама, нали знаеш, не може сега и да изглежда добре, и да има нормална работа, и да се държи окей, все нещо липсва. И аз се замислих и казах, какво ми говориш, бе, човек? What the hell? Не, чакай. Докъде сме стигнали? До такова време сме стигнали, че да си чист, с чисти зъби, с нормална кожа, с нормална коса, да се обличаш чисто нормално, което означава да изглеждаш добре, особено за един мъж, да не си съсегатиш кембето, т.е. да спортуваш 2 пъти, 3 пъти в седмицата, да си чист, да си сменяш тениските, да изглеждаш добре. Да имаш пари, нормална работа, т.е. ние искаме да имаш една работа, 5-6-7 хиляди евро поне, не е толкова трудно за един мъж. Извинявайте, наистина смисъл един мъж, ако не може да изкара 6000 евро, what are you doing направо? 6-7 хиляди евро, поне нормална работа. За мен трябва да е много повече, но поне това. И да се държиш добре, смисъл да ми вдигаш телефона, да ми се обаждаш, да искаш да си с мен, да цениш връзката. Ако тези 3 неща не може всичко наведнъж, значи ние като общество на земята, като хора сме ударили дъното. Защото вече се оказва прекалено много ти да водиш нормален начин на живот, защото това е нормален начин на живот. Това не е, никой не иска от теб да си Ален Делон, никой не иска от теб, искаме просто да нямаш кембе, никой не иска от теб да си Ален Делон, никой не иска от теб да ми подаряваш джип GLA, искаме от теб просто да гледаш семейството, да плащаш сметките. Никой не иска от теб да седиш по цял ден и да си ми асистент и да ми носиш чай по 4 пъти на ден. Искаме да ми дигаш телефона, да имаш желание да се видим, да не ми изневеряваш. Това са bare минимум неща. Но просто обществото е толкова закърняло, толкова глупаво, толкова мързеливо, толкова неспособно, че вече такива елементарни параметри го карат да си мисли, че това са високи изисквания. И по същия начин тази жена на мен ми казва, ти търсиш мъж с пари. Аз търся мъж като мен, което означава да има някакви финансови доходи, което е напълно нормално. И няма да се чувствам никога в грешка за това нещо. И този коментар е толкова глуповат, толкова просто пошъл, че тя ме кара да се чувствам неудобно за това, че искам да имам пари, за да имам с какво да си гледам децата. За това, че е лошо да искам мъжа ми също да има пари, съответно да има и мозък, защото те нещата са свързани. За това, че да ям навън, когато нямам време, трябва да е нещо лошо. Пошъл абсурден коментар. 90% от хората разсъждават така. Това е най-страшното. Просто му правят дисекция, защото ако не ви ги обясня всички тези неща, дори може да го приемете за нормално. Обяснявам ви защо не са нормални. Не дей клони към материалното. Материалното, мила, идва от духовното. Няма как... Материално ли е една жена да се научи как да пише фактури? Това не е ли свързано с духовно, с желание за развитие, с това да можеш да смяташ като жената, която не може да ми върне 1 евро повече?
Вие бъркате духовното с материалното, т.е. вие материализъм е да правиш нещата единствено и само за пари. Материализъм е да отидеш да продаваш наркотици само за да изкараш пари. Не е материализъм да искаш човека, с който създаваш семейство, да има толкова мозък поне, че да си уредил живота преди да тръгне да си търси жена. От Марс ли падате? Смисъл, аз наистина някой път се потрисам хората, какво мислене имат и не се очудвам после защо до никъде не са стигнали. Това означава, че те не се страхуват от конфликти. Те не се страхуват да плуват срещу течението. Те не се нуждаят от социална хармония, за да се чувстват добре със себе си. Когато създаваш нещо грандиозно, хората ще ти казват, че си луд. Ще ти казват, че това не може да се направи. Ще ти казват, че грешиш. Ако си прекалено съгласен, ще ги слушаш. Ще се опиташ да се впишеш. Ще направиш компромис с визията си, за да накараш всички да се чувстват удобно. Милиардерите не правят това. Те са неконформисти. Вижте Стив Джобс. Той беше известен със своето поле за изкривяване на реалността. Той щеше да изисква неща, които инженерите му казваха, че са невъзможни. Той не се опитваше да им бъде приятел. Той не се опитваше да бъде учтив. Той се опитваше да промени света. Не го интересуваше дали хората си мислят, че е труден. Той се интересуваше от визията. Трябва да сте готови да бъдете неразбрани. Трябва да се борите за идеята си, когато никой друг не я вижда. Трябва да сте този, който казва да, когато целият свят казва не. Прикривай ги го като добър стандарт на живот. Моя стандарт на живот е bare minimum, както вече казах. Правех като теб години наред. Неявно не си правила, иначе нямаше да ти се струва 2500 евро много. Със сигурност не си правила. Ако не можеш да понесеш напрежението на проблем за 10 000 долара, живота никога няма да ти повери проблем за 10 милиона долара. Накрая осъзнаваш, че е излишно. Прекрасно се чувствам. Прекрасно се чувствам, като мога да пътувам, като мога да работя, като мога да си позволя да си взема втори заек, да го гледам. Утре, ако имам дете, да не се притеснявам. Прекрасно се чувствам. Объркала си се нещо. Ако искате да имате пари, това ще е цената, която ще платите. Хората ще ви казват, че сте идиоти, а всъщност за мен, например, е абсолютно ненормален живот, такъв, в който парите не ти стигат за нищо, броиш си парите, когато дори си купуваш храна, няма какво да говорим за жилища, коли, пътувания, здраве, дори ако ти се наложи да влезеш в болницата, много неща не можеш да си позволиш и хората казват, това е нормално. Това е нормално за теб. И за още 89%, 90% от обществото. Но това не е нормално за мен. Аз ли съм лудата? Може би да, окей. Само че аз се позиционирам вече с други откачалки като мен. Окей, нека да съм откачалка. Естествено, че за теб съм откачалка. В свят, в който всичко е кофти, идва някой, който казва, на мен парите ми стигат, аз съм доволна, на мен ми се получават нещата, на мен опциите ми за мъже са този, всичките са готини и ти стоиш и гледаш така. Естествено, защото това не е твоята норма, но това е моята норма. Така че бъдете много внимателни с кого се заобграждате. Не случайно, дори това видео в момента е заключено срещу 15 евро месечно. Защото да не мислите, че, пак ви казах, хората, които нямат същото мислене като мен, ще разберат това, което им казвам. Те ще стоят и ще бъдат потресени, ще бъдат обидени от това, което казвам, няма да искат да се променят. Когато аз казвам тези неща, те са с идеята вие да промените тези качества в себе си, да започнете да ги прилагате и доходите ви да се вдигнат, живота ви като цяло да се промени към добро. Не всеки е готов за това нещо, така че аз слагам един филтър. Сигурна съм, че хората, които не са готови да чуят това нещо, те никога няма да извадят 15 евро от джоба си, защото хората, които смятат, че не е нормално да печелиш много пари, са същите хора, които смятат, че не е нормално да дадеш 15 евро, за да чуеш информация, която е добре за теб и за печеленето ти на пари, но те смятат, например, че е добре да дадеш 15 евро за 4 кутии цигари, за водка в дискотека, за тренди от дрехи. Накрая осъзнаваш, че е излишно и дори домашната храна е най-вкусна. Най-вкусна е, стига да имаш време, наистина е много по-добре да ядеш домашна храна, тук няма как да оспоря, нямам време. Мечтата ми е някой ден да имам и доходи, които да са пасивни, и време да готвя. За момента не съм на такова ниво, затова казвам, че стандарта ми на живот не е висок. Не съм на това ниво. Искате неща от мен, които още не съм постигнала, няма как. Аз съм просто един човек като всички вас. Това е, което Насим Талеб нарича антикрехкост. Не става дума само за устойчивост, а за това да ставаш по-добър именно чрез напрежението. Когато изграждаш бизнеса си, ще понесеш удари. Ще загубиш голям клиент. Твоят най-добър служител ще напусне. Икономиката ще се сриме. Пандемия ще затвори целия свят. Ако се разпаднеш, когато нещата станат трудни, не си готов за този вид успех.
Въпреки това, милиардерите гледат на кризата като на пъзъл, който трябва да се реши, а не като знак, че трябва да спрат. Те поддържат вътрешен локус на контрол. Те вярват, че независимо колко зле е външната ситуация, имат силата да я оправят. Те не обвиняват икономиката. Те не обвиняват правителството. Те не обвиняват екипа си. Те поемат пълна отговорност. Така че, когато ти се случват лоши неща, играеш ли ролята на жертва или ставаш архитект на собственото си спасение? Твоята болка е твоето тренировъчно поле. Борбите, с които се сблъскваш в момента, не са там, за да те спрат. Те са там, за да те подготвят за тежестта на успеха, който искаш. Още търсиш себе си като човек във всякакъв аспект. За мен, лично за мен ти се живее в приказка и за това пътуваш постоянно, защото бягаш от нещо. Естествено, че ми се живее в приказка. Това, че ти си се отказала от приказката, защото не са ти се получили нещата и сега 2500 евро ти се струват много, е твой проблем. Както каза бившия ми приятел, понеже той знае какви доходи имам в момента, и той каза, трябва да призная, изобщо не очаквах, че ще ти се получат нещата, защото аз съм чувала много хора, които са имали много желания, много мечти, но при 99% от тях не се получават. Аз дори съм учуден, че ти се получи. И точно тук аз осъзнавам, че явно не всички с моето мислене и това е голям проблем за тях, не за мен. Защото те търсят доказателство, че приказката няма да се получи, а на мен приказката ми се получава. Аз живея с 2 зайка, аз съм за момента, слава Богу, здрава, това нещо не зависи от мен, разбира се, за съжаление. Трябва да започна да се храня по-нормално, ако искам. Вече съм започнала горе-долу. Но мисълта ми е, това, че на някой не му се е получила приказката, не бъркайте мен с вашите несполуки. И тия хора, те проектират всичките си негодования, всички неща, които не са им се получили върху мен. И точно за това видеото се казва изкуството да устоиш. Защото след малко ще обясня как дори самите ми родители казаха, че аз няма да успея. Всичките ми приятелки бяха против това, което правя, смятаха го за глупаво и аз въпреки това продължих да работя. Много е важно да се научиш да си себичен, да устояваш и да си знаеш твоите мечти, иначе трябва да слушаш и такива хора, които те не са успяли и ти дават тяхната проекция за живота. Пътуваш постоянно, живеете се в приказка, бягаш от нещо. Бягам от простотията в България, бягам от ето такова закърняло мислене, не искам да ме преследва, не искам да взимам пример от него, не искам хора, които са с несполучили мечти да ми се набива тяхния начин на разсъждения, не искам да живея в България, аз се опитвам да се преместя от България, просто това не става за един ден, както и за един ден не съм спечелила парите, които печеля. Това е цялостен набор от действия, дълъг път и аз трябва първо да съм захванала в чужбина. Аз нямам апартамент в чужбина, на мен родителите ми не са ми купили на готово апартамент в чужбина. Съответно, аз няма как директно да се преместя там. Ако имах, щях да съм го направила. И аз естествено, че бягам от лошото. Да не съм тъпа. Естествено, че бягам от лошото. За мен тук всичко, което се случва, на 90% е лошо и аз имам правото да избягам от това. Живеем в свободен свят и който му харесва тук мисленето, може да си стои тук. Аз нямам нищо против това. Днес говорим изцяло за моите разсъждения. Ако вие не сте съгласни с това, аз ги уважавам. Но няма как аз да си променя мнението, само защото някой ми е казал, че искам да живея в приказка. Лошото е, че тя го изкарва като нещо негативно. А всъщност то е положително. Сметнете в България до каква степен е унищожено критичното мислене и до каква степен хората са обезверени, за да им се струва, че това да искаш да живееш като в приказка и добре, щастлив, с любов, с хармония, с финансова стабилност, е нещо все едно търсиш много. Я си 100 000 евро заплата. Я не ходи в натропиците. Я не искай нещо, кой знае какво. Ай, не ми е удобно да кажа каквото мисля. Продължаваме нататък. И само изтъкваш колко пари изкарваш. Изкарвай ги, няма лошо. Но прави лошо впечатление това повтаряне. Богатият човек едва се познава. Живея в чужбина и знам. Те са със семпли дрехи, носят един чифт маркови дрехи. С години и грам не им пука да са на ресторант 3 пъти на ден. Така че много бъркаш в житейската си преценка. Хората, които имат пари, много пари, не като мен, които имат много пари, те говорят доста за пари. Но те не говорят за пари с всички, те говорят за пари с други хора, които имат същите или повече доходи. Поради няколко причини. Първата е, че
Хората, които нямат пари, не разбират това, за което говорят, съдят ги. Ти ми пишеш, че 2500 е много пари. Представи си, ако някой дойде и ти обяснява как печели 10 милиона евро годишно чисто. Ти ще се хванеш за главата. Ние ще трябва да ти слагаме вятър, да те свистим, ти ще се побъркаш и ще сметнеш, че е парадиране това, че тези хора говорят за пари. Те говорят за пари, просто не говорят с теб. Затова ти оставаш с впечатлението, че те не парадират. И това не е парадиране. Това е просто разговор по работа. Отиваш, говориш, аз така се залепям непрекъснато за мои познати, които са много по-успешни от мен, аз даже не съм, те са направо супер. И казвам, бро, искам да чуя. Давай. И те почват. Как пък тези хора си отварят устите пред мен, пък не си ги отварят пред теб? С тези ти реакции никой никога няма да си отвори устата пред теб. Факта, че аз това нещо го говоря в интернет толкова открито, е абсолютен прецедент за България. Никой друг, който печели пари, няма да дойде да ви каже. Просто аз казвам, защото отдавна съм решила и съм поела такава позиция в моя канал, така съм се позиционирала, че аз ще говоря нещата такива, каквито са с цел да са полезни. Но дори по-голямата част от такива видеа, аз ще ги заключа и ще ги направя, за които те първа ще качвам. Те ще са само за членове. Има вече ниво на членството, което се казва Отбор финансови теми. То струва 30 лева абонамента на месец. Хубавото е, че когато хванете някое ниво на членство, в тази цена гледате и всички видеа, които са на по-евтини членства. Тоест, взимайки Отбор финансови теми 15 евро месечно, гледате в това и от нивото, което е за лични отношения, всички допълнителни видеа, които имам за членове. Заключени са, първо, защото аз също трябва да печеля пари от някъде и го правя абсолютно честно, като предавам, както виждате, доста интересна информация, която не всеки ще ви предаде. И второ, нещата, които приказвам, не са за всеки. И аз все повече започвам да го осъзнавам. И не е нужно да са за всеки. Не е нужно да натоварвам хората, които не искат да слушат за тях, и много хора не са готови дори да ги чуят. Ако ще ти говоря някакви истини и ти ще ми се сърдиш, по-добре да си заключа тия видеа за 15 евро, ти така или иначе никога няма да платиш 15 евро и ще си ги слушат хората, които действително се ангажират с това и ми е интересно и няма да припаднат, ако някой им каже утре, че печели 10 милиона евро годишно или 100 или 1 или 5 и така нататък. Така че този коментар аз дори го махнах. Даже съм направила така, че жената да не може повече да пише коментари в канала, защото стигам до извода, че когато аз качвам видеа в социалните мрежи, дори те да са насочени към определена таргет група, без да искам, те ще попаднат и в ръцете на хора, които не са със същото мислене, те не са за тук, но ще ги слушат тези видеа. И ще пишат само такива коментари. Но тия коментари са out of the blue. В смисъл, бъркам двата щата, Калофер и Калифорния. Аз за какво говоря, каква е целта, ти как го приемаш. Когато аз съм наживо, аз мога да си избера с кого да говоря. Ако видя, че един човек не е готов да ги чуе тези неща, тези суми, примерно като тази дама, аз никога няма да й говоря за тях. Напротив, никога няма да споменат пари, никога няма да споменат цифри и така нататък. Просто в реалния живот аз мога да си избирам с кого да говоря или не. И в повече случаи най-вероятно с тази дама или ще говорим на други теми, или няма да говорим, което е напълно окей. Обаче, когато аз кача едно видео, то няма филтър, няма такива настройки, позволи да го гледат само хора, които няма да бъдат стъписани от информацията. И оттам се получава това, че за съжаление се получава общност, която не е винаги с едно и също мислене сходно, няма как да е еднакво, но сходно. Хора, които, да, окей, като не те кефи това видео, като не го разбираш, като не ти е интересно, отиди гледай видеята за пътувания, за дрехи, за зайци или нещо такова, които съм качвала. Не защото си лош човек, но защото явно на финансовите теми сме на много различни мнения и това е окей. Няма нужда да... Сега не съм съгласна с този коментар, за мен той е безумен, но това си е моето мнение. Повечето хора ще кажат, че съм изтрила коментара, защото той ме е засегнал. Напротив. Това също е много различен начин на мислене между мен и хората, които биха преценили така нещата. Аз премахвам възможността тази жена да пише бъдещи коментари, защото аз не искам да имам никакъв досег с такова мислене. Аз искам това мислене да го изолирам на 100% от моя живот. Първо ще чуя от един човек това.
после от още 10. После на улицата някой, който не може да пише фактури и не може да смята, ще се оплаква, че няма пари в България и че няма той пари. То в България наистина няма много пари, но това е друга тема. Няма много. Има някакви, не много. От много неща да е фактор. Това не е защото нямаме природни дадености от други неща от система, но това е мое мнение, няма да го коментираме сега. Когато ти чуеш от 30 места такива глуповати подмятания, много е по-лесно да се пречупиш на 31-я път и да кажеш да, може би тук има истина, може би аз се целя прекалено нависоко, може би нещата няма да се получат. Да не мислите, че съм направила това, което съм направила, колкото и да е малко в моите очи, все пак за някои хора това не е малко, да не мислите, че съм го постигнала, като съм слушала такива хора. Ако аз слушах тия хора, трябваше някъде на 1200 евро вече да съм приключила с нещата и да съм се отказала. Аз не съм слушала дори собствените си родители и собствените си приятели. Моите приятели се хванаха за главата, когато преди 3 години им казах, че няма да завърша право, няма да живея в България, заминавам на остров Бали в джунглата и почвам да занимавам професионално с социални мрежи. Те седяха и възпитано въртяха очите, без да казват нищо, въпреки че си казваха: Десислава е изключително глупава, какви простоти прави. Тези мои приятелки към днешна дата се смеят, наистина се смеят много и казват: ти ги предвиждаш нещата години преди ние да ги видим. И наистина се оказа така. Точно заради това правя тези видеа с цел да ви отключа мисленето, съзнанието за някакви неща. Собственият ми баща каза, че няма да успея, естествено. Той до ден днешен не е доволен. Казва: аз му показвам примерно банковата сметка и той знаете ли какво прави? Той си отваря неговата, плези ми се, почва да се смее и си тръгва. На човек, който е на 60 години и прави бизнес 35 години. За да не мога съкън да не се помисля за важна и значима. Затова ви казвам, че някой, който ми казва, че имам висок стандарт на живот, в моите очи нямам и дори моите родители никога не са си позволили да ме накарат да се почувствам достатъчно успешна. Така че не се чувствам за човек с висок стандарт на живот, чувствам се за човек, който се гордее най-вече за това, че не се отказва, драпа и нещата се получават. Не дали сумата е хикс или 5 пъти хикс, а че нещата са се получили. Това е много важно. Трудно е да се изолираш от мнението на родителите ти. Доста често получавам този въпрос: как ти се изолираш от това, което вашите ти казват? Трудно. Аз съм имала моменти, в които много съм им се карала и не съм им дигала телефона. Сега аз винаги им дигам телефона, ма примерно по няколко дена, защото в момент, в който на мен ми е много напрегнато, в момент, в който аз се притеснявам дали ще успея, търсене ми е, те звънят и почват: айде стига се занимава с глупости, то е ясно, че нищо няма да стане. После някаква такава умница ми пише такъв глупав коментар. Това говоря преди време, когато още задвижвах колелото. Когато ти самия си под супер стрес и се появяват 5 източника на негативна информация, по принцип малко ти се смазва настроението и желанието за работа, обаче проблема е, че ако ти искаш да направиш нещо, ти все пак трябва да продължиш да работиш и аз реших, че няма да слушам. Но тук има един много ясен момент. Който плаща, той поръчва музиката. Ако вие сте зависими от родителите ви, най-вероятно ще ви се налага да ги слуша. Аз затова отидах, както казва тате: виж как го изгони детето, колко далеч отиде, чак в Бали, чак на другия край на света, и се смее, казва така на майка ми. Защото аз наистина имах нужда да се изолирам и да попадна на място, където хората около мен бяха направили повече от мен. И така, вместо да слушам, че няма да стане и да слушам, че 2500 евро са много, аз ежедневно слушам хора, които казват: да, аз нямах никакви пари, дойдох с $400, ама намерих спонсор, даде ми 10 000, инвеститор, и му направих 1 милион профит за една година, печалба, и сега работим заедно, той е доволен, аз съм доволен. Когато ти слушаш такива истории по 10 пъти на ден, вместо 10 пъти на ден да слушаш, че 2000 евро са много, е много по-лесно ти да си кажеш, след като тия хора изкарват по 1 милион егати, аз не мога ли да изкарам 5000 или 10 000 или 20 000 евро? Естествено, че мога. Много е важно къде се позиционирате, много е важно около вас какво се говори и трябва да се научите стоически да се изолирате, дори когато в най-трудните ви моменти около вас се говорят неща, които подклаждат вече съмненията ви. Докато не се научите тотално да се изолирате от съмнения. Ето, аз вече 3 години навътре в бизнеса, малкия ми бизнес, научила съм се тотално да се изолирам. Тя си пише,
аз я махам от канала и всички сме щастливи. Не искам да слушам глупости, тя ако иска може да не слуша моите и всички сме щастливи. Но за да съм толкова уверена и този коментар грам да не го приемам за истина, отне 3 години. Вашата промяна няма да стане за един ден. Това е последното, което ще кажа. Ако искате добри пари, ако искате добър външен вид, здраве, добри комуникации с хората, добри отношения, това е long run. Това не е спринт, това е маратон. Това не е нещо, което ще стане набързо за кратко, това е нещо, което ще става бавно за много дълго. Аз се промених за 3 години. Дай Боже някой от вас да може да се промени за 1 или за 6 месеца. Мен 3 години. 3 години, сега се променям, 3 години. Човека, който съм аз, днес ми отне 3 години. Ако искам да кача на следващо ниво, може да ми отнеме 10 или 5 или 1, не знам. Обаче хората с някакво впечатление, че нещата стават от раз. Нищо не става от раз. Първото ми видео в нивото за членове отбор финансови теми, където ще говорим само за финансови теми, obviously, е на тема от 700 евро до 12 000 евро месечно най-важни навици. Тук съм си подготвила 16 навика, които трябва да възпитате в себе си, които аз възпитах през тия 3 години, ако искате да печелите вместо 1000 лева 24. Това са наистина много сериозни навици. Аз, обръщайки се сега назад, проумях, че не просто са се променили доходите ми. Аз се промених като човек. Аз се промених изключително много като човек и няма как да стане едното без другото. За да не печелите още пари, означава, че вие имате да променяте на първо място себе си. Затова хората постоянно казват материална си. Бро, материалното е свързано с духовното, ама трябва да имаш акъл, за да го разбираш. Просто повечето хора нямат дори този акъл. Съжалявам, че казвам нещата толкова откровено, обаче наистина някой трябва да ги каже откровено. То просто ние тук си живеем в нашата държава, в някаква заблуда, в която всичко се казва по някакъв елегантен начин, съкън да не обидиш някой. Вземете се, обидете най-накрая. Смисъл, наистина някой да ви обиди, пък да вземете нещо да, нали... Как пък аз не се обидих баща ми, като си показа неговата банкова сметка и ми се изсмя? Няма защо да се обиждам. Това е реалността. Още много хляб има да се яде. Човек не трябва да си вярва, че е number one. Защото никога не си number one. Винаги има по-добре. Не е нужно да си най-добре, ама нужно е да има градация. Мен не ме топли вечер това, че съм изкарала екс пари. Мен ме топли вечер това, че съм тръгнала от 600, 700 и съм изкарала 12 000, защото има прогрес и си казвам, евала, явно има някакъв мозък в тая кратунка, щом нещо се е случило. Ако бях тръгнала от 11 и съм направила 12, нямаше да имам същото самочувствие. Въпросът не е откъде тръгвате, въпросът е да има прогрес. Някои тръгват от милион, други тръгват от левче, въпросът е да има прогрес. Аз не смятам, че да тръгваш от много пари е лошо. Напротив, даже още по-добре. Стига да надградиш още повече, няма нищо лошо в това. Един от навиците, които веднага ще ви дам, който е много важен, който беше абсолютно нетипичен за мен, има още 15, видеото е страхотно, изобщо направете си такъв абонамент. Идеята ми е да плащате 30 лева месечно, обаче да научавате неща за много повече от 30 лева, да печелите много повече от 30 лева. Нали, това също е някакъв вид инвестиция, пак ви казвам, това е вид, приемете го като екстра информация, която трудно може да намерите някъде другаде. Това е идеята ми. Но, едно от нещата, от навиците, които възпитах в себе си, аз съм много припрян човек, което е добре. В бизнеса ти трябва да си много бърз. Обаче в бизнеса трябва да си бърз, но не емоционален. И в работата като цяло. И аз съм емоционална. По принцип бях адски емоционална и всичко правих с емоции. Когато не съм доволна от нещо, има защо да не съм доволна. От каквото и да е. Потребител съм на услуга, на нещо, отивах и буквално казвах: вие сте скандални. Как може това нещо да го направите по този начин? Супер обидена съм. Връщвам се и си тръгвам. Научих се, че така не мога да правя. И сега дори нещо да не ми харесва, отивам с най-голямата си усмивка, с най-голямото си разбиране. Това да проявиш разбиране, когато ти самия си ощетен от нещо, е трудно. С най-голямото си разбиране отивам и казвам: съжалявам много, че ви притеснявам. Удобно ли е да поговорим за това? Мисля, че може да стане една идея по-добре. Уважавам това, което правите, обаче може ли малко по-така? И да видите
как когато не си затваряш врати и когато проявяваш емпатия и уважение към другите, нещата се случват много по-добре. Трудно е това нещо да го направиш в моменти, в които наистина ти да просто да удушиш някой, защото това, което ти казва е тъпо или ти прави супер големи проблеми. Нали, случвало ми се, примерно, да работя дори с рекламодатели, с мои колеги, които просто всичко правят през просото. И това ми влияе на мен, защото аз съм свързана с тях и така нататък. Най-вероятно и аз понякога съм правила нещо през просото. Може да е било рядко, но всички сме грешни. Научих се да проявявам разбиране и в моменти, в които съм изключително недоволна, пак да няма никаква емоция. Защо? Защото вие ще видите, че във всеки един вид работни отношения има проблемни моменти. Значи това, че с някой сте се изпокарали веднъж на 5 месеца, не прави работата лоша, да знаете. Това, че някой е направил 9 неща добре и едно е ужасно, не означава, че той работи зле. Всички до някаква степен правим грешки. Въпросът е да има повече плюсове, отколкото минуси. И забелязвам, че в България също работодателите са много груби към работниците, към служителите си и по този начин те успяват да озлобят служителите и вместо да изкарат най-доброто от служителя за себе си, което е в техен плюс, защото така служителя ще работи по-добре и ще им носи повече приходи за фирмата, те озлобяват служителя и служителя започва да кара през просото. Защо? Защото на служителя не му е дигната заплатата години наред, защото служителя не е похвален, когато е направил нещо добро, но служителя винаги е порицан, когато е направил едно грешно нещо, вместо да се гледат 9 хубави. И така си усложнявате първо приказката, нямате приказка вече в работната среда, имате стрес, което е гадно, както разбрахме вече I'm all about the fairy tale, аз съм всичко за приказката, първо това. И второ, ти пак можеш да кажеш, че нещо не е окей, но по съвсем различен начин. Просто се научих да си издържам нервите. Аз съм адски нервен човек. Това е едно от 16 неща, които ако искате да работите добре и да изкарвате пари, трябва да го направите. Отивам, обяснявам, казвам здравей. Първо искам да ти кажа, че тия 9 неща, които направи това и това и това и това, бяха адски добре и аз виждам, че имаш супер добър потенциал, което в повечето случаи аз дори не лъжа за нещата, които казвам. Те наистина са така. Обаче, тук виждам, че вчера възможно е нещо да не си разбрала, възможно аз да не съм обяснила правилно, е малко по-ниско качество от това, което ти по принцип можеш и аз ти предлагам, ако ти имаш желание, дай сега да поговорим. Ако нещо имаш да ме питаш, да го питаш и ние да го направим по още по-добър начин дори от преди и ако ти се справиш добре с това нещо дори, аз съм окей с това да се разделя с част от печалбата и примерно 100 евро да са за тебе като комплимент за това, че и 10-то си го направила добре. 10 от 10 е прекрасно. Евала, ти си на 100%. Кой работи на 100%? Ти работиш на 100%. Усещате ли разликата? Той човек ще е хипер мотивиран да иска да направи най-доброто за теб. И аз правя най-доброто за него и той прави най-доброто за мен. Много неща има, които в България се правят с извинения с газа си и не знам защо. В смисъл, толкова ли е трудно, но да си овладееш нервите и още много неща да овладееш, за които ще говорим, изисква работа със самия себе си. Така че, айде да не говорим за духовно, че е различно от материалното, когато нещата са много свързани. Благодаря ви, че ме изтърпяхте цели 60 минути. Вие сте герои. Дайте палец нагоре, ако това видео ви е харесало. Дайте му хайп. Абонирайте се за канала. Заповядайте в членството и да гледате другото видео с още навици и очаквайте нови целувки, прегръдки.